Усещам силно сърцето ми да бие. Усещам как по цялото ми тяло ме лазят тръпки. Здравейте, казвам се Симона Кръстева. На 29 години съм от София. Обичам хубавия живот. Доставят ми удоволствие хубавите неща. Като всяка жена обичам хубавите дрехи, хубавите обувки. Освен това, хубавите преживявания и свободата, която дават парите. Възможността да имаш свободен избор. Живот скоро беше идеален. Изглеждаше като Инстаграм филтър. Често не виждах кои са другите и съм била и надменна с тях. Съжалявам за това. Ми се грижеше изцяло за мен финансово, а пък открих и любовта в значително по-възрастен партньор от мен, с когото сме пътували и съм водила хубав живот. Животът ми беше наистина идеален. Да, имах всичко, което можех да поискам, но не и себе си. В хотел на Витоша работя по 15 часа, а в свободното си време тичам по 8 километра. Реших, че е време да принадлежа на себе си, а не на някой друг. За любовта като от приказките. Вярвам в любовта, вярвам в съдбовните срещи, винаги съм се влюбвала от пръв поглед и затова съм тук. Романтичка съм и то неспасяема. И вярвам, че ще дойде денят, в който някой ще ме целуне под дъжда и то без чадър. Не съм казала на никой, че съм тук, дори на мама. Ако тя ме намери тук и ме види, ще ме попита: това ли е планът ти за стабилност, момиче? Просто този път реших да следвам инстинктите си, а не да слушам някой друг. Здравейте! Имаме ново момиче. Здравейте! Това не го очаквах, наистина. Симона се казвам. Да се запознаем, може би, с всички. Приятно ми е. Симона, приятно ми е. Очаквам, че ще бъде като в реалния ми живот. Здравей! Симона, приятно ми е. Аз съм Кристина, приятно. Симона, приятно. Здравей, Петър. Симона. Но в момента, в който влизам, изведнъж всичко ми се замъгли. Чите хора, да, там Да, ако и имаш, там имам също. нужда от съдействие, да ми кажеш на къде. Обаче тяло сега много добре. Нещо. Айде бе. Сега като се обърне, виж лицето и край. Беше достатъчно да видя това. Кой да разведе момичето, не знам. Да ме удариш. Ти вече съм ти взела страха. Сега ще покани Красимирчо. Идва към с нов мъж. Защо си мислиш така? Ако покани и обръщам към вас, ако може вода или може да не е само вода. Ма имаме само вино и... Тук има само алкохол. Ами добре, искам вино. В профил не ми харесва особено, но съм отворена и бих искала да опозная характера й. Може ли малко да те насочим? Така, ние ще ти кажем някои неща, пък решението си е твое. Част от нашата компания е Пепи. Той е много приятно момче, много е забавен и мисля, че Пепи и тя биха били приятно допълнение към нашата компания. Мен ли вика някой? Искаш да ги кажеш? Проблемът е да знае, да се знае. Да видим. Добре, ще ти удобно ли да отидем там, за да можем да си поговорим малко? Часовника ли ти се представя? Това на... Той е часовник. Или е подарък за нея. Ето, моя мъж ми подари, веднага пръскан като ме видя. Няма ли да подариш на момичето нещо, този часовник? Има предвид Красимир. Негов. Шармин от самото начало искаше да знае, че тя е получила пръстен и намек да изподели, че вече съм заета. Се запознаем с теб, да си поговорим малко повече. Само да му го занеса, че ми... Добре, ще изчакам. Търго си по вино. Тоти номадска дойде и те кани и ти. Ела, дай часовника тук. Няма да го издем. Защото му казах, че ще му го занеса. Аз ще му го занеса. Дай часовника на господин Вук. Много сте мили. Воля. Хайде да видим. Хайде. Харесват ли ти онези там? Пеко. Е толкова изгубен.
Чакай, аз ще да си направя една трапа. Как така успя за толкова кратко време? Трябваше да бягаме О, на чудесно! плажа и стъпих на криво ли, не знам как стъпих, си изкълчих. Обичаш да тичаш ли? Не, вчера едно състезание правих. Супер. Аз по принцип много обичам да тичам. Това ми е Да, и аз хобито. обичам. Чудесно. Значи добре. Ама тук не станаха нещата. Много се изложих. Разкажи ми нещо за теб. Аз наистина, вие вече се познавате всички. От Плевен съм, завърших медицина, сега специализирам за GP и за личен лекар. Когато разбрах, че е лекар, т.е. той е интелигентен човек, отговаря вече на едно от нещата, които търся. Да. А вие? А моля ти се, не на вие, на ти. Аз в момента се надявам и тук да ми се случи нещо хубаво и да си срещна човека. Да, и аз се надявам. Ще видим, то времето ще покаже, както се казва. Благодаря ти. Много ти благодаря. Сега трябва да видя няма да защо. поговоря с И аз ти благодаря. И Беше ми приятно. беше ми... Извинявай, извън вече това. Кажи ми как се казваш пак, защото ми е много Пепи. трудно. Пепи. Добре, Пепи. Благодаря ти. Хай. Здравейте! Здравейте. Аз съм Емили, приятно ми е, много си Симон. красива, здравей! И ти си много красива. Мерси. Приятно ми е да се запознаем. Благодаря. Желая ти успех в рая! Благодаря. Това момиче много ми напомня на една моя приятелка от Израел и някак си дава един такъв вайб, не точно на типичната българка, някак си ми е по-екзотично. Идвам за още малко вино. Шума напред и гледай. Много бързо го изпи. Не съм си го изпила, просто имам нужда. Вие ми действате успокояващо. Харесва Да, ми ние вашата сме тук, да. компания. А добре да е сега тази картичка ти, кой точно си хареса от тук? Ами аз трябва още малко да... Не, то така на първо четене. Трябва да действам, да видим инстинктивно, обаче наистина не очаквах. Живота е много по-лесно. Йовица, може би. Това момче с... Йовица в момента, между другото, е сам. Филипа не се намира там. Той е този с бялата риза. Насочваме към Йовица, защото мисля, че те много повече ще си подхождат като двойка, отколкото Йовица и Филипа. Мисля, че Филипа е по същия начин двулична като Натали. Да се запознаем и да си поговорим малко повече, ако е удобно да те прекъсна. Удобно, разбира се. Мисля, че новото момиче ще стои много по-добре визуално до Йовица, отколкото Филипа. Може така да ги натъкваш, вземи това, пети, вземи това, и така го правиш това нещо. Ти Добре, остави да си Ти сериозно ли си? Това е твой приятел. Не искаш ли да остане? Да, бе, Не му го правиш разбирам. в ефира, разбираш и не можеш. Аз само я напътствам. В крайна сметка тя си е голям човек и може да си вземе решението. Аз се опитвам всъщност ние да си направим група и да сме сплотени, да сме си тук заедно. Ти ми говориш някакви неща, дали съм нормална. Разбирам, ти му го правиш в ефира. И аз реално мисля, че Пепи е много по-добър, защото той е добър човек, той е доктор. Аз не съм и препоръчала да отида при някакъв... Добре, се тази да е послушам въпрос. Добре, Не ли си? малко. Филипа спи и пропуска. И не съм българин, първото нещо. Това е хубаво. Т.е. харесваш чужденците, Да. разбирам. Може ли само да ми кажеш много името си? Защото... Йовица. Йовица е цялото име, Йова накратко за по-лесно. Йова. Не Йова, моля те, не. Йова, не добре, няма човек, Йова. Къде си? Това ми напряга. Македония съм. Македония съм, да. Чудесно. На 15 години си живея вече в София. Сега, не знам доколко ми трябваше да бъде, съм художник. Аз съм си взел скици, така че може пък да нарисуваме нещо О, заедно. много любопитно, много бих се така. зарадвала. Стига да не се притесняваш, мисля. Нали, ще бъда облечена, така че. Надявам се. Да. Добре, не се знае. Не се знае. Аз пък не обещавам да бъда нют модел. Категорично не, защото това би го направила единствено за партньора, когото съм избрала в живота си. Добре, айде с Пепи да се видя. Обаче, къде е той? Пепи, мисля, че се качи догоре, сега ще го... Пак яде. Този Пепи винаги го няма, когато трябва да е тук. Пепи е доволно, че въобще няма никакво понятие как въобще трябва да... А тя трябва да скачи горе да го покани. Явно... Той с си бели яйца горе Къде си умри. стигнахме сега? Жените преследват и Пепи. Виж каква изненада, пак извинявай, че те прекъсвам. Намирам го да си похапва сладко-сладко. Не съм обядвал за това. Добър. Ще ме извиняваш. Извинявай. Оглеждаш ли? Заповядай. Каня Мене? да се запознаем Благодаря по-подробно. ти.
те погледне и ще каже по. Или ще каже, спи ми се заедно. Не мога. Не сега. Се радвам. Приемам. Радвам се. Кога? В колко часа срещате? Ами, ако искаш да действаме бързо, да се запознаем по-бързо, аз не обичам много да чакам. Сега веднага? Така че хъпни и ще чакам. Добре. Благодаря ти. Ма трябва да я да се оправя. Добре. Давай.